Кални улици, дупки, липсващи тротуари, остра нужда от канализация, сгради запушили небето, автомобили наблъскани един до друг без място за преминаване, липса на детски градини, площадки и училища. Това е картинката, на която се натъква всеки, влязъл в столичния квартал Кръстова вада Запад. Жителите му протестират от месеци без успех. Защо кварталът е в такова състояние? От новините днес решихме да стигнем до отговор на този въпрос. Имало ли е натиск да не се организират демонстрации? Защо румънският град Клуж може да послужи за пример на Кръстова вада Запад? Столична община отговори на въпросите ни по Viber. Какво предприемат от там? Как ще действат живеещите в квартала, ако не се намери изход от ситуацията? Кога Кръстова вада Запад ще спре да прилича на швейцарско сирене? За да разберете, гледайте репортажа на новините днес на 4 март, петък, в 19:30 часа, веднага след централната емисия новини.